Здравейте на всички! Много се радвам да видя толкова много хора и се радвам, че всъщност имаме и хора онлайн. Съвсем набързо, кратките ни правила, както винаги, не толерираме език на омразата. Както добре знаете, ще имаме достатъчно време за въпроси. За всички онлайн това ще се случи на края на нашата среща с дигане на ръка. За всички онлайн имате бутон за въпроси и отговори в лентата в долната част на екрана ви. Програмата днес откриваме и съвсем накратко ще ви представя проекта Birds in BG и всъщност какво смятаме да реализираме в следващите 4 години в него. Ще чуем малко повече за мисия възможна, за концепцията зад самата програма, след което влизаме в най-важната практическа информация за това как се кандидатства, какви са насоките, които може да получите от нас и каква подкрепа може да има. И както казах, накрая ще завършим с въпроси и отговори, така че ще имаме време да поговорим. Ако имате всякакви останали въпроси след днешната среща, винаги сме на среща, за да отговорим на тях на ask@BG Fund for Women. Адрес може да намерите и на нашия сайт. Аз се казвам Добромира Терпешева и съм Project Manager в Български фонд за жените и съм част от хората, които пишат проектите за БФЖ. Така че разбирам позицията, в която се намирате и самите вие. Малко по-късно с нас ще бъде Гергана Куцева, която е ко-директор на Български фонд за жените. Тук до мен е Рада Еленкова, която е програмна директорка, и програмният екип на БФЖ, Алекс Станкова, Вероника Петрова, Доби Трифонова, която ви посрещна на регистрация, Рая и Вики, които са нашите комуникационни менеджери, са тук заедно с нас. Благодарим на Stray за симултантния превод, който осигурява за нас днес и на нашите домакини. Сега да започнем за това какво е Birds in BG и защо то е важно за нас. Благодарение на финансиране от Европейската комисия вече за трети път, ние успяваме да бъдем посредник на комисията в България. Това е изключително важно за нас, защото само в рамките на предишния Birds in BG, първото му издание, получихме повече от 400 предложения за финансиране, които надхвърлят 24 милиона лева. Така че добре разбираме колко е важно за самия сектор да има гъвкаво финансиране, което е стратегическо и което може да укрепи самите организации. Затова в следващите 4 години Български фонд за жените ще инвестира над 8 милиона лева за развитие на гражданското общество в България. Как ще се случи това? Това са трите ни програми, които предполагаме вече познавате. Мисия възможна, заради която сме се събрали днес тук, за която ще научите малко повече по-късно. Програма Отворени възможности, която е отворена и в момента и може да кандидатствате в рамките на първото издание на Birds in BG, но тя ще продължи да бъде отворена и в следващите години и организации, които имат нужда от спешна подкрепа или имат възможност за застъпничество, която изисква спешно финансиране, винаги може да кандидатстват и отговаряме на техните нужди изключително бързо. И програма Ценности, която е свързана с проектно финансиране за устояването на демокрацията и на европейските ценности. Кога ще се случат тези програми? Може да видите индикативно на екрана и какъв ще е общия бюджет. Тази информация ще намерите и на нашия сайт. Сега, без да губя време, всъщност ще дам думата и на Гергана, която ще ни... Не, този микрофон ще ти подам, който е в мен. И тя ще ни разкаже повече за мисия възможна и защо тя е важна за нас. Благодаря. Здравейте, колеги! Много благодаря на всички, че сте тук, имате интерес към обявяването на програмата. Разбира се, спечелването и втория път, в който сме посредници на Европейската комисия, е изключително важен успех за нас, така белег на нашето развитие също и надяваме се нашето развитие да ускори това на сектора. Но ми се ще също да положа тази програма не като някакъв
еднократен или в случая двукратен проект. Всъщност, всяко едно от тези финансирания, които сме печели от Европейската комисия, са винаги свързани неразривно с мисията ни и с начина, по който финансираме организациите. И в този смисъл държим едни и същи заглавия на програмите, за да не ви объркваме. Имаме най-вече преимуществено 3 форми на финансиране. Едната, разбира се, която най-много вярваме и се стараем да е и най-големия обем от средства, именно през програма Мисия Възможно, която е програмата за институционално финансиране, така да се каже, укрепване на организациите и възможност за тяхното развитие, така че те да могат вече сами да фондонабират и ако щете да кандидатстват сами за европейските средства и не само. И разбира се, другите 2 програми, които са проектно финансиране, но тези проекти винаги са свързани с теми, към които Български фонд за жените иска да насочи вниманието. Дали е домашно насилие, дали е неравнопоставеността на жените, например в изкуствата, дали е климатичната криза, интерсекцията с социално уязвимите групи. Няма да изброявам всички, просто исках да илюстрирам палитрата от теми, в които не случайно инвестираме средства, за да мотивираме сектора да работи и по някои не толкова популярни, така да се каже, теми, които са по-скоро в маргиналната част, така на, ако щете, и на социалното и на политическото въображение. И разбира се, програмата Отворени възможности, която всъщност е нашия отговор да реагираме на кризите, да реагираме когато спешно, наистина бързо и много гъвкаво, точно когато имате нужда да получите финансиране, не да чакате месеци наред, както за съжаление ще се случи сега с програмата Мисия Възможна, тъй като там ви очаква един дълъг цикъл на подбор. И в този смисъл програмата Мисия Възможно, всъщност, това не е второто издание, както някои от вас може би си мислят, а всъщност е вече 6-то, защото от 2019 обявихме първата програма, 2020 разпределихме средствата. Ако не греша, финансирахме 5 или 6 организации тогава, т.е. средствата наистина бяха много малко, за да можем да си позволиме финансирането, което се случи 2023 и тази година, което разбира се ще е най-високото. Само една много бърза статистика, че всъщност до сега сме подкрепили 75 пъти, така да се каже, договора сме сключили с организации, но това като уникални организации всъщност са 39. И защо го споменавам? Защото това също е важна част от философията ни, да подкрепяме, когато можем, систематично организации, работещи по определени теми, защото си даваме сметка, че еднократното финансиране и оттегляне на донорите няма как да подпомогне наистина качествено работата на организациите. Надявам се тази година да успеем да подкрепим още и така поетапно да разширяваме палитрата от организации, които подкрепяме. До сега основните организации, които сме подкрепили, са работили т.е. основните теми, по които са работили организациите, са били в спектъра права на жените, права на уязвими групи, като етнически малцинства, бежанци и мигранти, сексуални и репродуктивни права, разбира се, насилие, основано на пола. Надали изненада за вас. Това са теми, по които фонда систематично работи и най-вече работи, но сега с настоящата програма Мисия Възможна се надяваме да подкрепим организации, които са структуроопределящи за демократичните процеси, антикорупцията и въобще това, от което недъзите, от които страда обществото, оттам и гражданския сектор, разбира се. И с това приключвам. Благодаря ви и давам думата на Рада, по-скоро Доби.
Не, аз всъщност давам думата на Алех, която ще ни разкаже повече за практическата част на кандидатстването в Мисия Възможна и ще поканя и Рони да дойде отпред, както и Рада да се върне на моето място, защото това са хората, които най-добре могат да ви кажат какво ви трябва, за да кандидатствате и да кандидатствате успешно. Добре, кликът ще ми трябва, да, мерси. Здравейте, колеги! Радвам се да видя толкова много заинтересовани хора и надявам се потенциални кандидати по програмата Мисия Възможна в залата и онлайн. Сега ще преминем към съществената част от програмата, именно информация за параметрите на конкурса, важни срокове и как реално протича процесът по оценка. Както вече споменахме, очакваме да подкрепим около 37 организации общо с този конкурс. Общият бюджет, сега ще ви го сложа на екрана, е около 4 милиона 303 хиляди лева или 2 милиона и 200 хиляди евро. Като в рамките на програмата могат да кандидатстват организации за минимум 39 116 лева до максимум 117 хиляди и около 350 хиляди лева или 60 хиляди евро. Ще очакваме кандидатурите да са за период между 12 и 34 месеца, като новия аспект, на който искам да ви обърна по-специално внимание, е, че за разлика от миналогодишното издание на Мисия Възможна, тази година решихме да нямаме различни максимални и минимални прагове за финансиране, в зависимост от това дали организацията е новосформирана, дали е утвърдена или не. Тоест, вие решавате за какво количество финансиране ще кандидатствате. Финансирането покрива също така 100% от разходите, не се изисква собствен финансов или нефинансов принос. При одобрение на кандидатурата средствата ще се изплатят в рамките на 2 транша, 90% след подписване на договор и 10% след като програмният екип одобри вашия междинен отчет. Какви са допустимите разходи? Винаги държим да подчертаем, че когато говорим за финансиране на организационните и административните нужди на организациите, говорим реално за подкрепа на цялостната им визия, стратегическите планове, както каза Гергана, за развитие и планове, които са в перспектива. В какви усилия реално трябва да инвестирате, за да случите социалната промяна, която си представяте. Затова е важно за нас партньорите ни наистина да се възползват от гъвкавостта и потенциала на този тип финансиране и да се опитат да минат така отвъд логиката на проектното мислене, когато правят планове за неговото разходване. И в случая говорим за финансова подкрепа, която не е обвързана с изпълнението на конкретен проект. И в този смисъл са допустими така широк спектър от преки и непреки разходи, които са свързани основно с стратегическите ви планове и цели като организация. Това са оперативни разходи за възнаграждения на екипа, хонорари за консултанти, обучители, външни експерти, разходи за наем, режийни и други административни разходи. В тези разходи влизат и такива за обучение на екипа, за развиване на всякакви политики и дейности за устойчивост. Също така могат да влязат и пътни разходи, например за конференции и обучения, като за последното ви съветваме така да споделите ясно конкретни цели и резултати, които си набелязвате, като си представят и които ще постигнете, ако отидете на подобен тип събития. Как те ще надградят вашия капацитет и експертиза в екипа.
И тъй като спектърът на допустими дейности наистина е широк, ще се водим от програмния екип основно от принципите за ефективност, ефикасност и икономичност при преценката ни за допустимостта на тези разходи, като разбира се гледаме и плановете ви да съответстват, както казах, с стратегиите ви за устойчивост. В насоките за кандидатстване може да намерите пълен списък на недопустимите разходи. Няма да ги избравям сега. Ще спомена само няколко, на които искам да обърна внимание. Това са дългове, заеми и разходи, свързани с тяхното изплащане. Това са също и разходи, свързани с водене на стратегически дела. Това е недопустим разход, който Европейската комисия не иска реално да подкрепи към този момент. Хуманитарна помощ или помощи на трети лица също влиза като недопустим разход. Тук няма нищо ново и непознато за тези от вас, които са кандидатствали до сега и по други програми на БФЖ, които се осъществяват с подкрепата на Европейската комисия. Знаете, кандидатури могат да подават само организации, които са регистрирани в България в обществена полза и съгласно закона за юридическите лица с нестопанска цел. Към този момент не можем да подкрепим нерегистрирани неформални колективи, дори с наличието на фискален спонсор. И организациите очакваме да са независими от партийни, религиозни и търговски интереси. Задължително е да зачитат и основни принципи, като човешкото достоинство, демокрацията, равенството, правовата държава, правата на човека и малцинствата, които формално са и ценностите на Европейския съюз. За този и за други критерии за допустимост, реално от програмния екип следим, като разглеждаме цялостния профил на организацията кандидат, нейната мисия, визия, цели, скорошни дейности, позиции, които е имала, партньорства, като в случаи на неясноти можем да се свържем и с самите кандидати или техните контакти за препоръки, за да вземем решение. Като цяло съветвам всички слушатели да посетят страницата на конкурса. Това, което реално ви представям сега, са насоките за кандидатстване, които можете да намерите и на сайта. Там можете да попълните един тест за допустимост. Колежките може би могат да опуснат и в чата. Там за ваше удобство сме се постарали след 7-8 въпроса, които ще ви отнемат най-много 5 минути, да разберете дали този конкурс е за вас и дали се класирате като допустим кандидат. Разбира се, и част от нашата мисия в БФЖ е да даваме приоритет на така наречените рискови организации, които виждани от някои донори като рискови. Това са организации без проектна история, постоянен екип, работещи извън София, новосъздадени с годишен бюджет под 100 000 лева. Виждаме този тип подкрепа като ключова за самата мисия на програмата, пък и на фонда като цяло, тъй като социалната промяна се случва и на така нареченото grassroots ниво, където често такъв тип местни организации, които работят в непривилегировани райони, които са на терен, които са водени от общностите, с които работят и постигат значителни успехи в промяната на нагласи по оспорваните теми. И в този смисъл приоритетните теми и приоритетните кандидати всъщност за мисия възможна са организации, които се управляват или в чието екипи на водещи позиции участват жени, момичета, хора с различни възможности, ЛГБТИК+, хора и представители на уязвими групи. В оценъчната комисия ще следим дали организациите цялостно имат за цел в
мисията и чрез историята на дейността си, ако има такава, да утвърждават правата на жените и уязвимите групи. Тоест, предимство ще имат организации, които минават в работата си отвъд частичния фокус в програмите си по тези теми. Ще следим дали дейностите, които прилагат организациите кандидати в тяхната работа, са насочени към постигане, както казах, на структурна и социална промяна. Търсим също така да подкрепим и организации, които, както казах, работят по тези оспорвани и недостатъчно адресирани в обществения политически дискурс теми. Кои са тези теми? Това са теми и проблеми, които, например, са обект на неефективни политики, държавни политики или са целенасочено атакувани и които реално целят да възпрепятстват фактическа равнопоставеност. Очакваме също така да подкрепим организации, които работят от феминистка перспектива или от перспективата на правата на човека и които се стремят да прилагат интегрирания подход към равнопоставеността на половете или така наречения джендър мейнстриминг. Като дефинициите за тези и други термини, свързани с конкурса, можете да намерите в речник на използваните термини на сайта на БФЖ и като част от самото обявление за конкурса. Приоритетните теми няма да навлизам много дълбоко в тях. Тук съм ви дала някаква малка селекция. Гергана спомена някой от тях. За да добием представа как допринасят кандидатстващите организации за системната промяна, сме изброили ключови тематични области, в които се изразява тяхната работа. Може да намерите дефинициите за тях в насоките за кандидатстване. Спектърът е доста широк. Климатична справедливост, свобода на медиите, борба с дезинформацията, освен темите като права на жените, областяване на ЛГБТИК плюс хора и така нататък. Ще имате възможност да добавите и алтернативна тема, ако не намирате своята в формуляра за кандидатстване. Целевите групи, отново казвам, от БФЖ целим да подкрепим организации, които приоритизират работа с уязвими целеви групи. Тях също сме се постарали да ги изборим в насоките за кандидатстване. Не е изчерпателен списъка. Можете да посочите различни целеви групи в процеса по кандидатстване. Спектърът е широк отново. Жени, момичета, бежанци, мигранти, търсещи убежище, хора с зависимости и други уязвими групи. И сега ще предам щафетата на Рада, нашата програмна директорка, която ще ни разкаже малко повече за кандидатстването, оценката и подбора. Благодаря, Алех. Благодаря ви, колеги. И добре дошли от мен. Изключително съм щастлива, че имаме възможност днес заедно да представим програма Мисия Възможна. Все още единствената програма в България, която предоставя гъвкаво и свободно от рестрикции и финансиране за организационните нужди на неправителствените организации. Не случайно името е Мисия Възможна, именно защото насърчаваме организациите да се върнат към корените си за това, защо първоначално са се регистрирали, така че да могат да планират и да мечтаят за бъдещето на своята организация, а не по-скоро да се нагаждат към донорски изисквания и рестрикции. Конкурсът е организиран на 2 фази. Именно за това той протича малко по-бързо, по-бавно във времето, но пък отразявайки философията на Български фонд за жените, да представяме програми, които са лишени от административна тежест. Всъщност това е стратегия именно да улесни кандидатите да не си губят времето в разписване на дълги кандидатури. Именно това е първата фаза на конкурса.
разписване на кратка концепция, която сме се постарали действително да е кратка. Тя включва изложение на стратегическите планове за развитие отвъд периода на финансиране. Това, което ние искаме да видим, е как организацията мисли в перспектива, мисли в мащаб, така че да може да планира дългосрочно. В първата фаза също неизменна част е профила на организацията, който се попълва през системата за управление и подаване на кандидатури на Български фонд за жените. Това всъщност е единственият механизъм, по който може да подадете своята кандидатура онлайн. През системата профилният формуляр е много важен. Той е част от оценката, защото, както споменаха и моите колежки, обръщаме се към мисиите на организациите. Това, което ние разглеждаме преди всичко, е профила на организацията, дали се състои от представители на групите, за които права работи, или други уязвими групи, какъв е географския обхват на дейността, каква е структурата на екипа, дали организацията има създадени мрежи и контакти, но същевременно това не е и определящо в оценката. Това, което ние се стараем, е действително да изведем на преден план организации, които са слабо разбити, нямат финансова история, нямат постоянен екип, за да можем всъщност да подкрепим организациите, които са гръбнака на гражданското общество, да бъдат устойчиви и да действат като коректив на държавата. Първата фаза, както казах, така съвсем структурирано съдържа организационните планове, като се предвижда допускането на максимум около 50-55% от подадените кандидатури, именно с цел да се спести времето на всички кандидати. За ваша информация, в изходното издание на конкурса получихме 268 кандидатури на първа фаза. Следва процес на административна оценка. Административната оценка се извършва от програмния екип на БФЖ, с който може да се запознаете. Част от него е тук пред нас, другата част е в публиката. Административната оценка включва преглед на организационните данни, дали са подадени всички документи в срок. Става въпрос за, например, годишен финансов отчет и годишен отчет за дейността за изминалата година, които всички ние като граждански организации сме длъжни да предоставяме през Агенцията по вписванията или публично на нашите уебсайтове. Друг вид административна проверка включва наличието на политика за работа с деца, ако организацията работи с такива. Пълният списък на критериите за допустимост може да намерите в насоките. Докато втора фаза вече включва подробно развитие на стратегическите планове, с които организацията кандидатства. Там сме комбинирали процеса на разписване на кандидатура с процес по акомпанимент. Ние искаме да поддържаме контакт с кандидатите, за да изясняваме концептуално каква е рамката на конкурса, защото, както споменах, все още гъвкавото финансиране не е популярно като модел на мислене и на изпълнение в България. И от нашите наблюдения и анализи, колегите имат нужда от повече яснота за това как да управляват средствата. И говорейки за средства, във втора фаза се очаква да разпишете подробен провизорен бюджет, който не е ограничен само до рамките на финансирания период, който между другото е до 34 месеца, както спомена Доби, но и ще могат да разпишат и до 2 години напред какви са плановете за развитието на организацията в числа. Тоест ние искаме да видим не толкова доказателство за постижения на организацията, колкото по-скоро осъзнато обмисляне на нуждите и реалистичност, разбира се, как колегите виждат своите неправителствени
организации в перспектива и как виждат да прогресират и да се развиват. Формулярът на втора фаза е организиран през модел на мислене, наречен теория на промяната. Самия формуляр е доста по-различен от традиционните формуляри, които сте свикнали да виждате за проектен тип дейности, именно защото той се фокусира върху вътрешно-организационния капацитет на организациите. Вървейки ръка за ръка, нашия стремеж е да изградим едни партньорски взаимоотношения, в които да се обсъждат срещнати проблеми, отношения, които са лишени от иерархична структура донор-бенефициент. Етапите на оценка, всъщност може да видите на екрана зад мен, първа фаза се гради върху изградена система от показатели. Ние сме организирали върху процентна система на оценка, като след проверката на допустимост, след така наречената административна проверка, организациите преминават към процес на качествена оценка, оценявани от двама независими експерти, като критериите на първа фаза са следните. Критерият съответствие с приоритетите на конкурса, т.е. тежест на критерия 30% и включва цели и дейности на организацията, целеви групи и степен, в която се прилага интегриран подход към равнопоставеност между половете и недискриминация. Именно там се фокусираме върху оценката на профила на кандидатите. Включително проверяваме и в агенцията по вписванията какъв е профила, какви са зададените цели и мисия съгласно устава и дейности. Организационна структура, тежест на критерия 30%. Той включва представителство в екипа, бюджет, година за създаване, географско местоположение и стратегии за развитие. Това е критерия с най-голяма тежест, 40%, като това включва осъществимост и последователност на стратегическия план за развитие, реалистичност на прогнозите и подход за диверсификация на бюджета. По темата за диверсификация на бюджета, това, което ние искаме да насърчим кандидатите, е именно да инвестират и в фондонабиране, така че да могат да не бъдат зависими от един единствен донор. Така че ние, целейки да насърчим кандидатите да разкажат за техните планове за фондонабиране, всъщност искаме да видим не толкова техните познания за екосистемата от български или международни донори, а по-скоро насоченост и осъзната нужда откъде могат да привличат средства през различни източници. Било то краудфандинг, било то индивидуални дарители, било то корпоративни донори, проектно финансиране, целият този спектър плюс други методи, като стопанска дейност, например. Максималният процент, с който една концепция може да бъде оценена, е 100%, като кандидатури с оценка над 70% ще бъдат поканени да подадат пълна кандидатура в втора фаза, като окончателното решение се взима от управителния комитет на проекта BirdsInBG. И всички кандидати биват уведомени за това какво е решението на комитета. На втора фаза оценката от кандидатури се случва, първо казахме, че в процеса на кандидатстване ще се срещаме с кандидатите онлайн за информационни сесии с цел избистряне на концепцията за корфандинга или за административното финансиране, работа с платформата на Български фонд за жените и прочее, но там ще бъдат оценявани кандидатурите от отново двама експерти, външен и вътрешен на организацията, като ще има и процес по арбитраж, ако има кандидатури с драстично разминаване в оценката.
Трите основни критерия са запазени както в предходното издание на Мисия Възможна. Това са съответствие, качество и въздействие, като се взема предвид потенциала на организацията за структурна, за системна промяна. Именно това, което се фокусира цялата философия на Български фонд за жените, постигането на структурна промяна за всички уязвими групи в България. Това е накратко от мен. Привключвам към Рони. На още един слайд. Благодаря. Малко или много се доближиха до тази дейност, до допустими дейности, тази част. За разлика от другите списъци, които са неизчерпаеми и може да изберете и друго, този списък с допустими дейности е фиксиран. Имаме 21 допустими дейности. Може да се запознаете в детайл с тях в наръчника за кандидатстване, като някои от тях са управление и вътрешна структура, стратегическо планиране и развитие. Какво включва всяка една от тях, наистина може да реферирате към наръчника, като в общи линии в формуляра за подробна концепция може да изберете до 3 допустими дейности и след това в последващ въпрос да опишете какво разбирате всъщност и какво искате да постигнете, например, избирайки екип и човешки ресурси. Там може да разгърнете мечтите, които имате за вашия екип и как да направите техния живот в организацията много приветлив, устойчив и така нататък. Дейностите, както виждате, са широк спектър и са свързани с административното, стратегическо и програмно развитие на организацията. Допустими са дейности, които водят до укрепване на вътрешната структура, подобряване на управлението, повишаване на екипния капацитет, устойчивостта и ефективността на работата, както и по-голяма видимост и участие на организацията в публичния живот. Така. И бързо преминаваме към график на конкурса. Първа фаза. Конкурса, както разбрахте от Рада и Алех по-рано, е на 2 фази. Първа фаза с кратка концепция, наистина в рамките на около страница, налична в платформата, онлайн платформата на Български фонд за жените за кандидатстване. Започва от 16 април, днес, когато е информационният ден и откриване на конкурсната програма, до 10 юни 2025 година, 23:59 часа е крайният срок за подаване на кандидатури. Моля да бъдете стриктни с него. Възможно по-рано, но подаване на кандидатурата е желателно, за да може нашия екип да ви помогне при необходимост. Има още един информационен ден на 15 май. Може все още да се запишете за него онлайн и хибридно предвиждаме да се проведе. Резултатите от конкурса ще излязат на 15 юли, като графикът може да има известни флуктуации спрямо голямата бройка на получени кандидатури, както Рада спомена, ако са 260 организации, възможно леко флуктиране на датата 15 юли. Втора фаза започва на 21 юли до 13 октомври. Това е вторият дедлайн, който следва да запомните. Пак 23:59. Втора фаза ще бъде придружена с групови сесии за подкрепа. Те ще се състоят в септември. Резултатите ще излязат в 1 декември и следва с подписване на договори с одобрените кандидати. Как може да ви съдействаме в процеса, в двете фази и как е структурирано кандидатстването? Първо, ако не сте регистрирани в платформата вече и нямате профил в нея, следва да направите тест за допустимост. Той може да бъде открит на обявлението на сайта на Български фонд за жените, както и в насоките. Теста за допустимост, както Алех спомена, в рамките на 5 минути се прави и ако вашата организация е допустима, ще получите достъп до платформата ни за кандидатстване, където създавате вашия профил и може да достъпите формуляра за концепция. Насоките за кандидатстване, това е един вид библията на вашето кандидатстване. В нея може да намерите всичко. Така, набързо
В нея е абсолютно всичко за успешно подаване на кандидатурата. В нея ще откриете отново анонса на конкурса, темите, допустимите дейности, всичко споменато до момента, финансовите аспекти, графика, процеса по оценка. Може да реферирате също така към общите условия, както и ръководство за попълване на организационен профил. Ръководството е създадено с цел улеснение на вашата навигация в системата. Така може да откриете както и речник на използваните термини и концепции. Ако някой от въпросите ви не е бил адресиран или не може да го откриете в насоките за кандидатстване и съпътстващите ръководства, може да погледнете към секция често задавани въпроси на сайта при обявлението на кандидатурата. Нашият екип, програмният екип, както и Доби, е на разположение по време на целия период на кандидатстване на helpdesk ни или гише информация на имейла ask@bgfund4women. Така, това е изглед на как изглежда нашата платформа. След теста на допустимост може да влезете в портала за кандидатстване, имате кратко съобщение "Добре дошли" и отдолу в розово са бутоните за кандидатстване. Така изглежда формулярът за кратка концепция, името на програмата и основните подсекции на формуляра са в розово. След това може да попълните всичко както виждаме, с 7 подсекции. И връщам думата към Доби. Информация. По принцип, както може би знаете, повечето проекти, които са подкрепени от европейските институции, имат тази една леко административна, може би досадна част, но много ще сме ви благодарни, ако отделите няколко минути да попълните едно проучване на Европейската комисия. Линка и информацията за това как да го попълните ще ви бъде споделена заедно с този запис, който ще бъде публикуван от срещата ни днес, и ще получите и презентацията след това. Вече имаме доста въпроси онлайн, с които ще започна, и след това ще отворя за въпроси и в залата. Имаме доста време за въпроси, така че се надяваме, че имате много да питате. Първия най-често срещан въпрос онлайн е: допустими ли са организации, които са получили или получават финансиране по други конкурси на БФЖ, като предишната мисия Възможна, както и по програмата Силна? Така, това са съвсем различни програми. Затова правим и голямото откриване, за да ви се загнести в главата, че това са наистина отделни програми. Ако сте получавали финансиране от нас по програми с сходно наименование, както каза и Гергана, това е нашия стремеж да по някакъв начин да категоризираме подкрепата, която предоставяме, така че тя да е разпознаваема. Но със сигурност сега отваряме един нов цикъл на финансиране. Ако сте получили финансиране по други програми с сходни наименования, това са напълно отделни неща. Като все пак ще отворя една скоба и ще кажа, че има също така, ако планирате да кандидатствате по повече от една от програмите, трябва да прецените за какъв бюджет точно ще кандидатствате, тъй като има общ праг на финансиране, който може да получите по тези 3 програми, които сега споменахме: отворени възможности, мисия Възможна и ценности. Така че ако планирате да кандидатствате и по повече от една, прогнозирайте как да си разпределите бюджета, за който кандидатствате. Да, и тук може би е важно да допълним, че ако сте достигнали 60 000 евро праг при предишния проект BIRDS-InBG, това няма никакво значение за следващите конкурси, включително и за това издание на мисия Възможна. Единственото правило е, че отново в рамките на BIRDS-InBG, този път 2, отново трябва да внимавате да не достигнете
да не поискате финансиране повече от 60 000 евро общо за всички конкурси. Друг въпрос, който получихме онлайн е дали само организации в обществена полза са допустими и също така допустими ли са социални предприятия? Да, точно така, само в обществена полза трябва да са организациите, да са регистрирани в България по ЗЮНЦ. За социални предприятия по-скоро бих казала, че да, защото те също са част от допустимите организации. Може да попълните, както казах, този тест, който е онлайн тест за допустимост на сайта на БФЖ и на обявлението, за да получите повече информация. Линк за теста може да бъде намерен за хората онлайн в чата в този момент. Трети въпрос онлайн и вече давам думата на хората в залата. Споменахте, че стратегическите дела са недопустим разход, но има ли някакви дейности, които са свързани с воденето на стратегически дела, които все пак могат да бъдат финансирани през някои от конкурсите? Да, много хубав въпрос. Благодаря, че го зададохте. Да, точно така, не може да се финансират дейности пряко свързани с стратегически дела, като хонорари на адвокати и така нататък, но може всички съпътстващи дейности, свързани с тези дела, тип проучвания, които се правят, пътни разходи и други такива подобни са допустими. Можете да ни пишете, ако имате конкретен въпрос, винаги можете да ни пишете на ask@bgfundforwomen.org и ще ви дадем по-конкретна информация. Но да, ви съветваме, ако искате да по някакъв начин да подкрепите тази си дейност, има тази възможност, но не трябва да са пряко свързани разходите с стратегически. Благодаря, Алех. Едно отклонение, защото имаме няколко такива въпроси, си позволявам аз да ви отговоря. Ако имате каквито и да било технически проблеми с системата или с някои от стъпките за кандидатстване, пишете ни на ask@bgfundforwomen. Ще ви отговорим възможно най-бързо и затова ви съветваме да не чакате до последния момент да кандидатствате. Попълвайте системата, тя запазва вашата информация, така че давайте смело и директно и ни пишете при проблеми. Сега очакваме вашите въпроси на хората от залата. Сияна държи един микрофон. Виждаме въпрос там. Поздравления за това, което правите и честит празник на българските юристи. Днес е и ден на Конституцията. Вяра Ганчева се казвам. Въпросът ми е, ще има ли нов конкурс за оценители? Ако има, какви ще са изискванията? Кога ще бъде обявен? Благодаря. Веднага отговарям на въпроса. Конкурсът е обявен преди няколко дни и след 16 май ще се свържем с оценителите, които са избрани. Изискванията са подробно описани на сайта на БФЖ, може да намерите там. Още една вдигната ръка, малко по-назад. Здравейте, Надежда Цкулова, се казвам Български хелзински комитет. Продължавам линията на въпросите, свързани с воденето на стратегически дела, тъй като това е една от дейностите на нашата организация, която финансираме най-трудно всъщност. Искам да помоля малко да се задълбочим в свързаните разходи. Тъй като част от юристите, да кажем, в нашата организация извършват и други дейности, свързани с мониторинг, анализ и така нататък. До каква дълбочина, така да се каже, на тези свързани разходи можем да навлезем? Или това е някакъв нишов въпрос, който да зададем писмено, не знам. За нас просто е много важно да си изясним този въпрос. Ще там да допълниш. Да, благодаря за въпроса. Не е нишов. Със сигурност за по-голяма конкретика ви съветвам да ни пишете така в детайл, за да добием представа точно за какви разходи става въпрос. Но мониторинг и, както казах, и изследвания са допустима част. Това са така наречените watchdog функции, предполагам, за които говорите. Те са допустим разход в рамките на конкурса на програма Мисия възможна.
Да, извинявам се, аз не поясних, тъй като част от колегите, които работят по тези дейности, са адвокати. И всъщност как разграничаваме възнагражденията, които ние им плащаме за, да кажем, за мониторинг и възнагражденията, които им плащаме за да водят стратегически дела? Колегите могат да ме поправят, но според мен няма значение, нали, каква е тяхната професия. Въпросът е дали дейността е свързана пряко с с дейности, които те извършват в рамките на, не знам, на съдебния процес. Адвокатите би следвало да опишете за какво точно им възлагате. Да, тук една адвокатка. Обаче не знам дали е включен. Чувате ли ме? Да. По отношение на стратегическите дела, разходи, които са свързани с процесуално представителство от страна на адвокатите по тези дела или подготовката на становища, които да се изпратят по делата, няма да бъдат допустими. Но останалите разходи, които, както например Алех спомена за мониторинг и вие го казахте това нещо, това би било допустим разход. Ако имате допълнителни въпроси за други разходи, направо ни питайте на ask@BG Fund for Women. Както виждате, в нашото гише за информация имаме и адвокат, който ще може да ви отговори на въпроси. Да, като цяло има широк спектър от допустими разходи. Специално за стратегически дела е едно от малкото изключения, които ние не признаваме. Съветваме ви да мислите за такъв тип разходи, които обикновено не се покриват по проектен тип дейности, а именно разходи свързани с административното и организационното развитие. Било то наеми на офиси, банкови такси, обслужвания, било то такси за консултанти, за организационно развитие. Въобще тук може да се развихрите за това какво искате да направите с организацията си, за да постигнете мисията. Благодаря. Други въпроси? Една ръка там. Преди да дам думата, един въпрос онлайн. Могат ли клонове на организации да кандидатстват и това значи ли, че организацията, чието клон са, не би могла да кандидатства отново за 60 000 праг? Могат организации, които са клонове, да кандидатстват. Те са с отделен булстат, така че няма проблем. Чудесно. Въпроса в залата? Здравейте, Вихрен Георгиев се казвам. Във връзка с това, че казахте, че рефинансирате организации, които сте финансирали предни сесии, ме интересува колко е процента на новофинансираните организации, които приемате, защото се получава, примерно вие казвате, че ще финансирате 30 няколко организации тази сесия, от предните сесии, какъв е процентът изобщо на ново финансираните организации, които и в предната сесия, и в тази предвиждате да финансирате? Благодаря. Нямаме конкретен процент или конкретна квота, ако щете, за организации, които подкрепяме от дълго време. Тук фокусът не е толкова върху организацията, колкото върху темите, които организациите работят и участието на уязвимите групи в тях. Така че нямаме конкретен процент. Гергана да се сега включи. Ще допълни. Аз, защото много обичам данни и си направих труда да разгледам кандидатурите. Всъщност тези, които са получили повече от един път финансиране, така да се каже, са 16 от 39. Така че уникалните организации, които сме подкрепили на предишния конкурс, са били 24. В този смисъл доста голяма процент. Какво е горе-долу съотношението? Благодаря. Други въпроси? Всичко е напълно ясно, няма да получаваме имейли. Не забравяйте, че имаме и втори информационен ден. Съветваме ви преди 15 май, за когато е обявен, да се запознаете с насоките, да разгледате формуляра, за да бъде максимално полезно за вас и да отговорим конкретно на въпросите ви.
Добре, в случай, че нямаме повече въпроси, ви предлагам да закрием малко по-рано и ви каня да изпием по едно кафе на хората, които са наживо. Благодарим на въпросите на всички онлайн и очаквайте поща от нас с всички материали, които споделихме днес. Благодарим. Благодарим ви за интереса.